Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Отново съм тук с поредното малко и кратко мини ревю на поредния парфюм. Този път това е Chopard Кашмир. Ако ви е интересно да разберете повече за този парфюм, останете във видеото. Този парфюм го искам от страшно много време. Влюбих се в него, когато за първи път помирисах някаква негова реплика в... къде беше? В Рефан, може би, и си казах, този парфюм трябва да го имам. И ето най-накрая съм горда притежателка на това бижу. Показвам го сега и му отделям специално внимание, защото е супер подходящ за зимата, както казва и името. Ще напиша някъде около видеото, тук или там някъде, не знам, ще напиша нотките, но както знаете, аз съм човек, който не чете нотките и не ви казва в това, пише, че има това и това и това и това и това и това. Аз съм човек, който ви казва какво усещам най-много и за да мога да ви помогне на вас при избора или при евентуална покупка на сляпо. Така да започнем с това, че си го поръчах от Enzo, цената му беше около 50 лева за 100 мл, няма тестер вариант, съжалявам. Както винаги от Enzo съм супер доволна, пристигна ми поръчката за супер кратко време и така, да преминем към опаковката. За мен опаковката е малко неудобна, това длъмбнесто шише е много трудно за захващане. Ето виждате, трябва с някаква специална някакво специално движение да се направи, за да се пръска. Много е неудобно да се пръска този парфюм. Наистина много е обемисто, много е широко шишето и с тия моите мънички ръчички много трудно го хващам и ми е много трудно да го пръскам. Освен това, бутилката ми е и малко бабешка. Не знам, ако съм човек, който види подобна опаковка, подобна бутилка в някой магазин, веднага ще си помисли, това е тип бабешки парфюм. Никога няма да посегне да го опитам да го помириша, защото впечатлението от бутилката, първото впечатление, което става по бутилката, не е никак приятно. Поне изпрямо моето лично наблюдение. Идва с една много красива златна опашка, ще да кажа, капачка и златен лид, от който излиза, златно пръскало, от което излиза аромата. Много давно го искам този парфюм и най-накрая се сбих с него, пак го казвам, ако някой не е чул и не е разбрал. Този парфюм го водят ориенталско балсамико кокосово плодово някакъв. Много сложен аромат. Ако влезете в... Да, ще сложа някъде нотките и ще видите, че списъка е много дълъг и много голям. Има плодове, има кокос, има подправки, има страшно много неща в него. Може да посмислите, пачули! Ягодки, такива работи. Много интересни неща има в този аромат. Но като цяло, първият път, когато усетите аромата, ще усетите подправки. Определено ориенталски, определено леко тежки, но те отлитат след може би 2 до 3 секунди, след което тези подправки биват заменени от кокос и някакви плодчета, оставяйки усещането за кремовост и за нежност. Определено обаче не е лятен тип нежен парфюм, но определено за есента и зимата, защото идва малко тежичък, особено с тези подправки в началните си нотки, но спокойно, ако сте човек, който не обича подправкови ароматика като мен, няма да ви натъжат, защото те много бързо отминават и идва сладостта от ягодата, от кокоса и от другите сладки вкусни неща. Не знам, реално в момента говоря наизуст, защото не са при мен нотките, но ще ги проверя, ще ви ги напиша. Другото, което усещаме, е една такава ванилия, която много леко е загадната в аромата, за да му придаде допълнителна мекота и допълнителна топлина. Определено много подходящ за, както говори името, много подходящ за зимата. Като
трайност смея да твърди, че е страшно траен, убийствено траен, но той е и по-сладичък. И е нормално, по-сладките аромати винаги са по-трайни от, примерно, цитрусовите или цветните. Това е нещо напълно нормално. Но това нещо издържа страшно много време. На участието ми в Морадо бях с него цяла вечер от примерно до 10 до 3-4 часа през нощта. Не ми се наложи нито веднъж да го пръскам отново, защото беше навсякъде около мен и непрекъснато някакви хора ме питаха с какво нося. Просто е много загадъчен, много мистериозен и едновременно с това много топъл, стоплящ и зимен. Много е приятен, ако имате възможност да го помиришите, определено го направете. Ако все пак не можете да го намерите в дрогериите или в парфюмериите, може да се отбиете в Рефан и да помиришете неговата реплика, макар че смятам, че не се е докарали никак сполучливо там, защото тук оригиналният аромат е много по-наситен, много по-сложен, докато на Рефан версията е малко твърде синтетична и имат една такава обичайна рефанска нотка, която аз винаги усещам и винаги ми пречи. И така, това е моето мнение за аромата. Преди да приключа видеото, искам само отново да кажа, че никой не ми е плащал за да направя това видео за вас. Закупила съм аромата със собствените си средства по личен избор. Никой не ми е плащал и каквото и да е, за да ви дам мнението си за този продукт. Много благодаря, че гледахте това видео. Надявам се то да беше полезно и интересно за вас. Ако е така, не забравяйте да ми го покажете, като ми дадете палче нагоре и като се абонирате за моя канал. Много ви благодаря и до нови срещи!